Здравейте, ютубери! Аз съм Атила 100 и сега ще ви покажа как се прави трап с чест. Да правите си първо една дупка, след това слагате дърт или кал, пръст. След това слагате фиданките и над фиданките слагате пясък. Така, слагате честа и правите си някаква дупчица, която е близко до трапа ви, но не до трапа, защото ако си сложите дупка точно до трапа, тя ще падне. Ще падне трапа. Така че по-добре не. Сега чупите пръста и излизате пак през дупката. Заравяте и дупката да не се вижда. И сега ще ви покажа, че става. Ето, примерно сте тук пред честа, нищо не става, дори и да скачате. Ето, отваряте честа и падате. Честа си остава горе. Това е нещо като плаващи пясъци. И добре, за сега това беше от мен. Чао!